ориентирайте се. Айде, Вада! Снимаме. Ако знаем какви сте готвачи, Уважаеми колеги, всичко това, което го виждате, е работено от децата от клуба, който функционираше тази година Европейска кухня. Какво да сготвяме един в страните от Европейския съюз, сега ще имате възможност всеки един от тях да ви каже какво точно е изработил вчерашния следобед. И аз не съм направила нищо, значи мои са само идеите и напътствията специално за оформлението на тия продукти, които ги виждате. Давам думата на Теодора, какво тя е направила. Това е най-европейско, което виждам. най-българско. Това е най-европейско. И панирани от салата. Само шапките дошли. Надявам. Теодора, ти ли направи боба? Двамата. Значи има домати, краставици, маруля, репички, цвекло, Има и дресинг. и дресинг. Ние с направихме кекс по-гръцки и ролов. Добре. Соления кекс има салат, селение и кашкавал. И какво брашно? Някакво специално? Било брашно и Кристина. Аз се правих с мамата много, ама аз се научих. Правих с било брашно и се правих така кафяна. А вие какво направите? Какво направите? Салата с макарони. И био макарони. Тортата, кой беше нас? И какво има от тортата вътре в блата? Шкоти. Има сметана за крем вътре, горе с крем, с шоколадно пръст и черешни, вътре има вишни. Са нарязки. Има и кафява захар. Поздравления. Ако найдете всички, аз се диетично, бе. Всички ще... Айде, заповядайте, вземете си думата. Те да разрежат кекса, тортата на парчета. Ами година, приемате ли цивилни граждани в курса ви? Да се научи. Какви са правили на Боба сложи Теодора, ще би го правили това. Джорджи, имаш някакъв бил фасол. Джорджи. Бил Джорджи. Да, от градината на базата. Бил Джорджи. Айде, ориентирайте се. Айде, Вада! Айде, Вада! Не знаете една лъжичка. Каквото иска това да се отдели. Вилички има лъжички. Вилички има лъжички, няма за Бога. Само За мен оставете от европейския боб. Горе има нож, ама него не реже добре. Ето има нож. Ето. тук има ли честно? Не само Няма да видим сега. Тази също тази салата. Не салата ми кекс със соление. Значи казва се гръцки кекс, така ли? А защо се казва гръцки кекс? Обаче ще си помислят да ме вземат. Защо се казва яйца по панагюрски? Се казва гръцки кекс. Този кекс какво има? Сте видели има вътре? Междучасен Има вътре нещо. Междучасен Теодора е Пламен тортата. Шкотката има солена.
Тази е солена. Пешко, баба, ти взимаш ли участие? Не, само двамата, само аз сме го правим. Не, може би се притесняват от